Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм скажа, че 1, 2, 3 нещо реагираме на Heaven по компилация. И нека да започваме. За. What the fuck, това 15 минути, че гледаме само 5 минути. Оу! Може да гледам само 3 минути от този клип, дами и господа. Не знам. Знам, че ми е лоша графиката, не ви предлагате повече на такова. Силно. Но все пак интрото ми, дами и господа. Идвам! Идвам булото да ески, чувствам се като бабка. Си? Мухъл. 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 Абе! Дай му пица. Там ще живееш. Forever and ever. Forever на водата и хляба. Само from a high place, нека се приби отгоре. Ай! Би си този. Така. Ха-ха-ха-ха-ха. Кажи се, бе. Тръпка. И че нямам такова. Няма стрели. Надявам се интрото, дами и господа, да ви е харесало. И нека да продължим за друга компилация, че тук дават само едно и също. Нека да цък да искате ли... Къде е първа, бе, да флаг? Готови ли сте за компилация? Да! Окей, да започваме тогава. Окей, давай Heaven. Да ти направя скин. Може, бе? Няма проблем. Така. Are you ready, I said? Фейл. Гледайте го! Какъв скин само! Вау! Искам Дженгър. Искам Дженгър. Това ми харесва. Чип. Не, той е нашата Снежанка. Снежанка, я твърхвай. Ооо, не гледайте! Ами добре дошли в Wayward Wonders. Нов CTM мап, който отбор ФТБ ще играе. Не гледайте хора, тук е много гадно. Имаш много секси. Не гледайте. Да. Хайде, мръдни! Приличаш на... Тихо, Heaven, Heaven. Не. Съм катива да приличам на себе си. Метата ще е брутална. Брутална, да, брутална. Не може да измисли нещо подобно, но метата ще е за мен. Тъй като установихме, че това не работи, поне ще си запаля тук огънчето и поне да произвеждаме вода. Ко? Нещо ми се причу. Сега, това тук си гори. Ще се бием ли, бе? Абе, покажи се веднага, бе. Какъв си ти, бе?
са майката. Окей, шефе, окей, шефе. Ай, съм баща ти, бе, царю. Да, бе, разбрахме, брат, ти си тати. Ко става, тати? Какво става? Привет, що си лъж, бе? Кажи, ще се разберем като големи хора, бе? Или като човек и нещо говорещо във въздуха? Аз съм тук, да те избавя от твоята мъка. А не ме готина, бе, паса си коконети, пия чешмена преварена вода и си живея с моята кула. С която Да. даже и варел си имам. Абе, като ти казвам, че ще ти избавят ръцете, избавя, бе. Хора, мисля това да е всичко от този клип. Нека да пуснем видеото, интрото ми още един път, да го запомните, че е яко, бе. Да, може да харесате този клип, дайте един лайк, може да се абонирате и да го коментирате. Това е всичко от мен и чао!